Рединка. И какво най-много обичаш в училище? В училище обичам да уча също да пиша и... Кой ти любимият предмет? Роден край. Роден край. Добре, next ти. А ти как се казваш? Сиси. На тебе кой ти любимият предмет? Математика. Математика. Обича да смяташ? Да. Браво. А на тебе? Здрасти, аз съм Нико и най-любимият ми предмет е български. Български. Добре. Я една момче да коментира. Как се казваш? Аз съм казал се най-много предметите обичам. А какво да обичаш да правиш? Да играеш? Да играя. Какво играеш? Футбол? Футбол, мач. В мач всеки ден, като връщам, почвам да правя стилен. Браво, да, стилен. Значи как се казваш? Здравей, аз се казвам Траяна и любимият ми предмет е изобразително изкуство. Браво. Аз се казвам Джована и обичам математика. Математика. Вие сте много се учили. Друго какво обичате? Да пиша. Да пишеш, браво. Аз се казвам Виктор и най-любимото ми нещо е учебната тетрадка. Браво. Няма да видим всичките.